Здравейте! Сега ще ви представя моите 13 любими фигурки на Lego Ninjago, които са в моят топ 13 от 83. Нека започнем с номер 1. Кол. Той е моята любима фигурка. Ето го. Зейн. Втората ми любима фигурка. Ето го. Лойд, златната нинджа. Той също ми е почти най-любимата фигурка. На трето място. Ето го. Ния, Джей, Моро, Лил, Чен, Ронин, Кай, Лойд, Стоункют е на 11-то място. И също на 11-то място Сенсей Ву. Благодаря за гледането и довиждане!